Така хора, здравейте, аз съм Енис. Какво е това, Ние бе? сме без геймърс. Сега ще хода при Иван. Ванио, чакай ме. Убили кокошката. Не още. Търся я. Някъде ми избяга. А, а. Кокошко! Как скачам, човек? Въобще не ми лаги. Абсолютно никакъв лаг. На кое? На играта. Да, бе! Не бе. А даже и снимам. Кокошко! Смятай компа ми. Аз не намирам къде е кокошката. Той критил е. О, аз съм я убил! Да, бе! На теб дал ли тя нещо? Не, нищо не ми даде. Окей. Ай, идвай, аз чакам. И хора, сега мисля да изпека нещата, които той ми даде. Огнище ли намери? Какво? Огнище ли намери? Да. Оле, браво! Има ли още нещо? Костенурка! Ще убием и двама. Не мога повече. Супер силна е! Знам. Това, който да знаете, се пуска от F1. Се спира от F1. Ела да я нападнем! Ето я, бе! Цепи я! Цепи я! Имаш скилове! Забравя да си ги сложа! Карай, ще умре поне. Давай! Yes! Две! Значи сега. Много Хора, малко. ще за малко екрана. За малко ще мавка. Значи сега такова е. Дай ми храна! Натисни Хикс. Качи, бе. Хикса, натисни го. Дай. Апдейтни първото. Това с чукчето. Колко пъти? Един път. И? Сега долното. И? Долното. И? И долното. Дай. И пак. Така. Да. Пак. Опа. Да. Дай пак. Сега ще имаш супер много поинтс. Така хора, още малко ще се мавка. Дай по два пъти. Не може повече. Окей. Значи сега натисни на не на онова българското С, на това. Да. Това. Да. Честито имаш скилове. И аз искам да го видя. Уоу! Ама знаеш как точи, човек? Имаш да представя как точи.